Беше късно вечерта. Учителят Егор Алексеевич Свойкин беше ходил на доктор. За да не губи време, веднага след това отиде до аптеката. Стълбището, което водеше към аптеката, беше заслано с скъпи килими и това малко го смущаваше. Той влезе вътре и го лъхна характерната за всички аптеки по света миризма. Науката и лекарствата с течение на годините се бяха променили, но тази аптечна миризма е вечна, като земята. Така им е миришало на нашите баби и дядовци и така ще им мирише със сигурност и на нашите внуци. В помещението, благодарение на късния час, нямаше посетители. Въгъла стоеше висок господин с солидно изправена глава, строго лице и дълги бакенбарди. Започвайки с ресаната идеално коса и малката плешивина и завършвайки с дългите розови ногти, всичко на този господин му беше старателно изгладено, чисто и направо излизано. Беше приготвен дори веднага да се ожени. Четеше вестник. Малко по-встрани седеше касиерът, който мълчаливо броеше пари. От другата страна, в полумрака на служебното помещение, се очертаваха полуясно още две фигури. Учителят Свойкин се доближи до изгладения господин и му подаде своята рецепта. Аптекарят въобще не го погледна. Дочете абзаца от вестника, взе рецептата и обръщайки се наляво промърмори. Каломери грана дуо, сахари алби грана кинке, номеро децем. Я! Чу се някъде отвътре глас. Аптекарят драсна нещо на рецептата и продължи да си чете вестника. След час ще бъде готово, процеди през зъби той. О, а не може ли по-бързо? Не мога да чакам толкова. Много ми е лошо, наистина. Аптекарят въобще не отговори. Свойкин седна на дивана и зачака. Касиерът приключи с броенето на парите, въздъхна дълбоко и завъртя ключа на касата. Вътре в служебното помещение фигурите се размърдаха. Някъде в пространството тиктакаше стенен часовник. Учителят беше зле. Болеше го гърлото, боляха го ръцете и краката. В главата му витаеха мрачни образи. Направо му се гадеше от миризмата и от различните звуци, които идваха от всички страни, но реши да заговори аптекаря. Извинявам се много, но започна да ме тресе. Докторът не успя да определи от каква точно болест страдам, но съм много отпаднал. И въобще имам късмет, че се намираме в столицата, а не в някое селище, където няма нито доктор, нито прилична аптека. Аптекарят продължаваше да стои неподвижно и да си чете вестника, без да обръща внимание на никого. Касиерът се прозяваше и си мислеше за нещо свое. Забелязвайки, че никой не го слуша, учителят започна да оглежда стъклените шишенца по рафтовете и да чете надписите. Това бяха разни тинктури, микстури и прочие непонятни неща. Ох, мили Боже, колко ненужни глупости! Тези шишенца традиционно си стоят тук, а в същото време изглеждат някак сериозно, солидно и даже внушително. После отведе погледа си към стъклената етажерка наблизо. Там имаше разни гумени кръгчета, спринцовки, пасти за зъби, от капките на Пиеро, от другите на Аделхайм, някакви сапуни, мехлем за бърз растеж на коса и прочее. Междувременно в аптеката влезе едно момченце в дрипи и помоли
да му дадат за 10 копейки някаква течност от бик. Кажете, много ви се моля, господин аптекар, а за какво се използва това? Не запомних как се казва. Намеси се радостно учителят. Но Свойкин естествено не получи отговор на своя въпрос и се впрегна да изучава физиономията на аптекаря. Странни хора, Боже Господи! 3 кожи свалят от ближния си, продават разни мазила, пишат на латински, говорят на немски. Ако си здрав, няма да забележиш тези физиономии. Но ако се разболееш, ще се ужасиш, че толкова важно дело, като лечението на човеците, е поверено в ръцете на тези безчувствени, стриктно пригладени фигури. Свойкин изведнъж усети желание да си прилегне, да се скрие някъде далеч от силната светлина в помещението, от страшната физиономия на аптекаря и от почукването на чукчето в хаванчето. Умората го победи. Той се доближи до аптекаря и отчаяно го помоли. Бъдете така любезен, пуснете ме да си ходя. Болен съм. Скоро. О, не се подпирайте тук. Идете си пак там. Учителят отново се върна на диванчето и се загледа в касиера, който пушеше отпред. Мина половин час. Остава още толкова, помисли си той. Непоносимо. Но след малко при аптекаря дойде един дребен фармацевт и му предаде една кутия с прахчета и шишенце с розова течност. Аптекарят си дочете спокойно абзаца от статията, бавно взе едно картонче, надписа го, после постави печат и го завърза за гърлото на шишенцето. Боже, защо ли са тези церемонии? Не може ли просто да ми даде лекарствата най-сетне и да си тръгна? Аптекарят прилежно тогава опакова шишенцето и после извърши цялата тази процедура и с прахчетата и най-накрая погледна Свойкин. Готово. Дължите на касата 1 рубла и 6 копейки, моля. Учителят бръкна в джоба си и извади точно 1 рубла, но веднага се сети, че освен тази паричка няма нито копейка повече. Имам само 1 рубла, отбеляза той сконфузено. Аз мислех, че ще ми стигне. Какво ще правим сега? Не знам, изсъска аптекарят и продължи да си чете вестника. 6 копейки ще ви ги донеса утре или ще ви ги изпратя, може ли? Не. Идете си до вкъщи, донесете парите и чак тогава ще получите лекарствата. Добре, отивам. И Свойкин тръгна. По пътя спира поне 5 пъти, за да си поеме въздух. Накрая се прибра, намери няколкото копейки и седна на леглото да си почине. Някаква невидима сила му натисна главата към възглавницата. И той прилегна. За минутка тъмни образи замъглиха съзнанието му. Помнеше, естествено, че трябва да се върне в аптеката. Мъчеше се да стане, но болестта го победи. Копейките изпаднаха от шепата му, той заспа и му се присъни, че отново е в аптеката и разговаря с противния аптекар.